коридор по коридор. Във втори е Виона Крезио от Косово, в третия е Кари, в четвъртия е Лучия Покус от Хърватия, в пети Ивана Аврамчук от Украина, шести за Бурджу Ердемир от Турция, седми за Диана Подоляно от Молдова и осми Паула Шиле от Албания. Фаворити за първите две места Лучия Покус и Карино Коле. Много добре се движи Лучия Покус. Кари се бори за второ-трето място. Излиза на втора позиция Карино Коле заедно с хърватката Покус. Това ще са момичетата, които ще отидат на финал без никакви колебания. 24-49 за Лучия Покус. Резултата на Кари би трябвало да е някъде около 24-60. За нас е важно, че и двете ни представителки отиват на финал. И Нефтимова, и Карино Коле. 24-47 е постижението на Лучия Покус. Очакваме да видим резултата на Кари. 24-57, точно 10-та зад постижението така, на румънката. Обръщаме малко внимание на десетобоя преди последната дисциплина. Ето как изглежда класирането. Дарко Пешич от Черна гора води с 6913 точки. Втори Александър Супервидовини с Украция 6714 129 точки. Преди нас за Пешич преди